анализаторът, професор Владимир Чуков в студиото. Добре дошли, професора. Добре заварен. Френски възпитаник, учил в френски лицей и в Софийската френска гимназия, нали така? И сте живял също така във Франция. Няма как да не следите отблизо събитията там. Как успяха да изпуснат духа от бутилката? Вече не говорим изобщо за мирни протести, с обикновени социални искания. Напротив, виждаме разрушителни вандалски действия. Нещо повече. Сега, след Нова година, вероятно ще протекат някакви вътрешни избори сред тези жълти жилетки. И вероятно, част от тях ще се явят на следващите европейски избори. Така че те ще бъдат директни конкуренти на господин Макрон. Значи, вижте, това, което се случва в Франция, някак си не е изненада. Макрон или на Люпен? Защото още взето от май като искания ще бъдат по-близо до Люпен. Значи, да, на този етап те се разделиха на две. Това са по-умерените и по-радикалните. Тези, които са по-умерените, те дори почнаха вече да се отдръпват. Ето, сега в момента, покрай коледните новогодишни празници, тези, които са по-умерени, не взимат участие. Затова и броя намаля. Значи, нека да кажем следното. Самото френско общество някак си е коренно различно от това, което ние виждаме в Германия, това, което виждаме в Англосаксония, съседната Великобритания, Съединените американски щати. Значи, това, което виждаме ние, според мен, в някаква степен, го видяхме 1968 година. Тогава големият Шарл де Гол просто си отиде. Той, героят съпротивата, човека, който направи държавата, след военната държава, изведнъж обаче беше пометен от социални протести. Тогава авангарда бяха студентите. Една реформа в образованието и герой от войната, Втората световна война, просто отстъпи. Сега имам чувството, че вероятно ще имаме нещо сходно. Нещо сходно, но в никакъв случай ние не можем да сравняваме де Гол с Макрон. Значи, честно да ви кажа, този човек се появи от нищото. Мисля, че тук дори сме говорили с вас. 6 месеца преди изборите, 2016 година, никой не знаеше кой е този Макрон. Силна медийна кампания обаче тогава. Спомням, че говорихме по темата и в студиото, и не само. Естествено, световните агенции съобщаха страхотно медийно присъствие и пиар акция, която успя Кой го направи? Има различни догадки. Кажете вие каква е вашата хипотеза. Това е човека, който беше изкаран от ръкава от френската соцпартия. Значи, те имаха и много силен кандидат. Това е Доминик Строс-Кан, бивши шеф на Международния валутен фонд. И това е човека, който му спретнаха един секс скандал и го отстраниха. Само, че той си остана с връзките, с ноу-хауто, с модела и с големите пари. Ето тези пари, които се наляха в Макрон. Просто старите партии, конкретния случай Френската соцпартия, той между другото е бил 2 години член на Френската соцпартия, 3 години е министър. Така че това не е случайен човек. Той просто, според мен, бих казал някаква степен заместителя, но този, който трябваше да бъде. Какво обаче интересното при този бунт? Това, което ме впечатли, това е профила на социологическия профил на онези, които в момента протестират срещу него. Богам, аз направо бях впечатлен, че огромната част от хората, които протестират, това са някъде около 30%, това са чиновници. Това са чиновници, вие разберете, това са чиновници. Правейки сравнение с това, което, да речем, беше в България. Това, което имаше в Белгия. Между другото, сега, събота, неделя, видяхме в Диарбекир, в Тунис, там само, че е вариант на червени жилетки. Това какво означава? Че този човек дойде на една вълна и той си остава просто отгоре. Хората просто по места не го припознават. Нещо повече, той дори не е част от администрацията. Тоест, той има една група. Да, партията му не присъства. Нито има представители в местната власт, а няма и представители в чиновнически апарат. Това означава, че сега на местните избори на 26 май, това ще бъде пълен разгром за него. Пълен разгром. И реално тогава той ще смени премиер-министъра. Дори вече се появи името на неговия министър на образованието, който вероятно ще вземе местото на Едуард Филип. Според мен, дори тогава той няма да може да овладее тази вълна на недоволството. Но вие просто бях впечатлен. Първо, това са чиновниците. Втората част, 25% са пенсионери. Това са свободните професии. Това са хората в сектора здравеопазване. Безработни. Вие си представете, младежи няма. Средната възраст, 45 години са хората, които протестират. Това е поколението,
което практически е прекарало 20-25 години трудов стаж, те нямат с гърба си нищо. Ето това е всъщност, което е много-много интересно и което според мен поставя много сериозни въпроси за бъдещето на френската държава, ако щете реформите, които трябва да бъдат направени. И ме страх, че това, което трябва да направят французите, ако не го направят, ще има нова вълна. Значи, защо се получиха тези неща точно във Франция, не в една Германия или в една Великобритания? Защо? Първо, това е бунта на периферията срещу центъра. Вие си представете да ви дигнат цените на бензина, както стана в България. Не си го представяме, така, защото тук имаше горе-долу същия бунт на периферията така, срещу центъра. Провинцията. Нямате транспорт, нямате метро, нямате нещо, което, освен автомобила личния, което да ви закара до работното ви места. В един момент, който ви сложа 10% биодобавка и естествено, че ви отивате по дяволите. Ние виждаме в момента точно това се случва. В Париж, буквално последното издание, бяха, нали, протестиращи твърдят, че са 4000 човека, полицията казва 2000, но периферията, това е Тулуза, това е Ница, това е Марсилия, особено Марсилия, продължават бунтовете. Тоест, центъра срещу периферията, това е много ясно. И какво подсказва? Това е, че Франция, според мен, трябва да направи много сериозни реформи административни. Децентрализация, това, което и тук. Ако тази полупрезидентска власт не намери по някакъв начин достъп до хората извън Париж. Да, Франция е 67 милиона, Париж са 10 милиона. Т.е. вие имате 57 милиона, които практически остават извън социалните грижи, социалните контакти на държавата. А когато вие практически прекъснете още по-така категорично връзките, тогава какво се получава? Тогава се появяват гетата. Това, което стана всъщност. Не само това. Според мен, това, което ние видяхме в Страсбург, това е по-лошия вариант, това е незаконният, терористичният вариант на това, което стана с жълтите жилетки. Онези се чувстват, жълтите жилетки се чувстват изоставени, неглижирани, ограбени. Направи впечатление обаче, че и така наречените жълти жилетки изобщо не се впечатлиха от атентата в Страсбург. По никакъв начин не спряха да протестират, дори и в деня на траур, който беше отбелязан. Тук въпросът е защо обаче? Значи, съгласен съм наполовина, нека да кажем следното. Четвъртата седмица беше кулминацията. Да. Четвъртата седмица. Тогава, ако си спомняте, бяха невероятно мародерстване, чупене, всъщност търговците от средна ръка бяха тия, които пострадаха. И тогава протеста от 88% подкрепа падна, забележете, на 65%, впоследствие падна на 55%. Тоест тогава стана и разцеплението. Това, което ние виждаме, това са радикалите. Те няма как да не стигнат до края. Не ви казвам, те в момента се опитват да се структурират. Така че да могат да бъдат представени на европейските избори, точно, според вас. И не според мен. Това е просто тяхната заявка. Сега, нека да го вържим с стрелбата в Страсбург. Появиха се много интересни, според мен, дори конспиративни теории. Част от жилетките твърдяха, че това е работа на правителството. Това, за да ги спрат. Че едва ли не е имало някакво тайно заседание на правителството на 30 ноември, което е взело решение да се случи това, което видяхме в Страсбург, нещо, което наистина стига до, според мен, до някаква шизофрения. Но факт е, че има такива хора, които като са тотално... Като сам казахте, съмнителни твърдения, още повече имайки предвид, че все пак предишният президент Оланд си тръгна именно заради това, защото не успя да осигури сигурността на хората следствие на няколкото атентата във Франция. Така че теза, която според мен, може би за някои има своите основания, за други обаче трябва да се гледа по-критично. Погледнете исканията на жълтите жилетки. Предполагам сте запознат с 25 искания, които някои граничат с фикцията. Например, напускане на Европейския съюз, напускане на НАТО. Нали, това са неща, които бих казал, няма как да се втекат в френския етатистски естаблишмент. Но има неща, които, ето, погледнете. Например, в момента какво правят жълтите жилетки? Те се опитват да излъчат граждански журита. Каква е идеята? Да могат гражданите на Франция да инициират референдум. Тоест така, както е в България, 500 подписа, внасяте го в парламента и имате право на референдум. Второ, това, което лично аз съм участвал в такава инициативна група, гражданите на Франция да могат да отзовават депутати. Тоест те в момента върват по пътя на унищожаване на
силно авторитарните, да не кажем авторитарно, силно централизираните компоненти на френската държава. Ако това не стане, аз съм почти убеден, че може би след 5, след 10 или не знам колко години отново ще има някаква форма на жълти жилетки. Тоест, голямата Франция, която генерира модел, която е стожера на Европейския съюз, няма как да остане в този си вид. Това е държава, която е композирана на философията на Наполеон. Силната империя, която завладява цяла Европа. Само, че в момента Франция е много малка в сравнение с това, което е направил Наполеон. И някакси философията трябва да бъде някакси в някаква степен по-близко от тази на Германия. Даване повече власт на периферията. Административна. Тоест, на федералния принцип на германските провинции. Точно така. Според мен това е истината. България същото. Просто България същото. България трябва да вървим към децентрализация. Иначе в момента, в който пипнете бензина, там където нямате социални грижи, нямате транспорт, нямате, веднага ще излезат хората. Но това, което ми е така наистина впечатляващо, е, че френските социолози веднага реагираха. Дадаха ви невероятен профил на протестиращите. Какво искат те? И това е всъщност по-скоро средната класа, долните слоеве и долната подслой на средната класа. Това дори не са маргиналите. Да, има безработни, но младежите, които обикновено са безработни в една държава, просто липсваха. 45 години средната възраст, което само по себе си подсказва, че ако Макрон не се заеме с много сериозни реформи, аз да си призная, много се съмнявам. Тъй, но очевидно той вече след това обществено недоволство няма да има и кой знае какви холове да извършва тези реформи. Даже виждаме, че връща назад. 24% е неговия рейтинг. Вие си спомняте, спече 66%. Реформи с 24% се правят почти невъзможно. Пак ви казвам, това за него ще бъде крах. Тотален крах, с който ще смени премиер-министър, но според мен това няма да го спаси. Големият въпрос е как ще управлява 2 години и половина. Ето това е за мен. Ако той наистина не се така запретне и да направи нещо много важно. Нега се появиха твърдения и спекулации във връзка и с тези искания, които вие посочвате за излизане от Европейския съюз на френската държава, че е намесена Русия по някакъв начин и че тя подклажда тези напрежения. Виждаме репортажи в медиите, които показват такива хора, които са привърженици на начина, по който се управлява в Руската федерация. Едно знаме, което беше така силно смущаващо. На Донбаската република, да? Нали така? Да, точно така, на Донбаската република. Един от активистите е женен за рускиня. Твърди се, че е бил много така активно посещавал отделните институти на Виктор Малафеев. Знаете, това е руския Сорос, така го наричат. Сега, дали е така, дали не е така, не мога да ви кажа. Но очевидно, че част от радикалите е възможно по пътя на госпожа Люпен, може да има такива контакти. Общо взето знаете, че всичко това, което не е добре за Европейския съюз, е добро за Русия. Така че, възможно и да има. Ние го казват същото, че е добро и за Съединените щати, може би в бъдеще и за Великобритания, ако се случи Брекзит. Възможно е. Пак ви казвам, това са тези, които излезаха в местната преса и които според мен не са напълно проверени, но пак ви казвам, факт е, че едно от лицата е женено за рускиня. Така кара в някои определени среди да се замисля, че може би има и такава писта. Но това не е, според мен, това не е основното. Основното е, че господин Макрон трябва да направи много сериозни реформи. Ако иска неговата държава, която е водеща, разбирайте, това не е България, това не е Белгия, там също се случиха. Държава, на която се разчиташе доста да поеме така кормилото на Европейския съюз след отслабването на Ангела Меркел и всъщност нейното замяне на вътре. Втората економика в Европа, разбирате ли? Тя няма как да остане в тази. Въпросът е дали този удар не беше нанесен към Макрон, именно заради това, че той така се опитваше доста радикално да се намесва и да разпределя ролите в самия Европейски съюз. Да, значи ако имаше всякакви хипотези. Дори нали, в качеството ми на арабист, ако знаете какви налудничеви истории, например, египетската преса, която е близо до президента, твърдеше, че едва ли не мотора на тези бунтове, това са мюсюлманските брати. Тъй като много често виждате по места, протестира се, казва Мурат. Ето, буквално вчера го завъртяха. Имаше една Лейла, която също обясняваше. Защо? Ето, те дават някакви обяснения, защото, ако спомните, буквално преди началото на тези бунтове, точно Макрон беше човека, който лансира идеята за европейска армия. Нещо, което много силно предизвиква реакцията на Тръмп. Буквално това беше предната седмица. Някакви такива
теории, някакви такива дебати, ние не можем да знаем. Но според мен, силно централизираната държава, много силния егалитаризъм, който съществува във Франция. Ето тук, ако искате, можем да кажем защо, например, такова чувство заострено имат французите. Нали, свобода, равенство, братство. Законите. Законите в Англосаксония, това е common law. Докато континенталното право, много ясно наследственият закон винаги запазва част от наследствеността на хората. Винаги, както и в България, имате запазена част. Докато в Англосаксония, с едно завещание, и вие всичко може да загубите. Което означава какво? Това е групиране на собствеността в един определен малък брой. Ето, например, земята в Великобритания. Къщите, т.е. недвижимите имоти. Много малко хора имат собственост. Докато в една Франция имате много ясно парцелизиране на земята. Там са много собственици с малки парцели. Защо? Законът е различен. И това, естествено, създава един социален стереотип, социално-поведенски стереотип на нетърпимост на богатите. Това е характерно и за нашата страна. Нетърпимост към богатите. Просто... И оттам на елитите. Естествено, да. Добре, толкова за Франция обаче. Ще продължаваме. Очевидно е, че протестите може би няма да стихнат толкова бързо и че на Макрон няма да му е никак лесно в следващите месеци, но ще ви чакам тук, за да говорим по тези теми. Друга важна тема има, отново свързана с основното притеснение на Европейския съюз, а именно миграцията. Появиха се съобщения от страна на Турция, че планира операция в Северна Сирия и то всеки момент. Това заяви президента Ердоган. Имаме ли повод да се притесняваме, ако се случи подобна операция, че може да последва нова мигрантска вълна? Имаме малко време, така че да. Знаете ли, в тази част на света, особено в тази част на Близки изток, никой не може да твърди нищо със сигурност. Буквално през изтеклите дни декларация, контрадекларация, след това оборване на първата декларация. С днешна дата не мога да твърда нищо. Но според мен, големите битки в Сирия приключиха. Това, което авансира, това, което твърдят турците, е една широкомащабна операция срещу кюрдите в Северна Сирия. Мисля си, че до това няма да се случи. Може да има някакви престрелки. Може да има, да речем, столкновения. Но в никакъв случай сериозна военна операция. Просто защото няма логическо обяснение това да се случи. Първо, от една страна имате Съединените американски щати, които, ето, Турция се опитва да каже, че Тръмп е дал зелена светлина. След като неговият представител каза, че това просто не е вярно. Това не е вярно. Това така, имаше размяна. Значи, в Близки изток имате умножено по 10, както хибридна война, така имате и психологическа война. Просто Чавушоглу вчера говореше едно, днеска говори коренно различно. А утре най-вероятно ще каже нещо трето. Така че, ето, в тази медийна и словесна обстановка, вие трябва да се оправяте, но такива са правилата в тази част на света. Добре, успокоихте ни. Точно като за преди Коледа, няма да има според вас голяма мигрантска война. Едва ли ще се стигне до сериозна военна операция в северната част на Сирия. Благодаря ви, професор Владимир Чуков, на гости в студиото. А ние ще говорим за водата, която поскъпва от нова година. Може ли водният регулатор да упражнява контрол върху ВИК дружествата и решенията на общинските съвети по места? Или работата му е изцяло блокирана? За странната ситуация, описана в доклада на КЕВР и отказа да се изпълняват предписанията, говорим след минута. Останете с нас.